Ама така малко надолу по гръбчето. Да. Не ме жали. Ние от GiftTube имаме специално предизвикателство за теб. Не, че нали аз се възползвам от момента, обаче аз много обичам да ми правят масажчета. Ти обичаш ли да правиш масаж? Обичам много, ясно на Ще ми направиш ли един масаж? Да. По-силно аз мога да търпя спокойно. Кой не обича да му правят масаж? И вие, ако обичате масаж, може да отидете на страница на GiftTube и да си запазите един много як чай за масаж. Ама така малко надолу по гръбчето. Да. Не ме жали. Може и така на ръчичката. А може ли да си те взема за вкъщи? Разбира се. Край, аз имам вече личен масажист. Професионалист бих казал. Значи ти убиваш маските с масажи, това ли е тактиката? Абсолютно. Добре, много ти благодаря, справи се чудесно и